Аз съм Диан Митев. Вие гледате Планета Фолк HD. Пожелавам ви едно страхотно лято, изпълнено с много емоции и носете завинаги българската народна музика в сърцата си. Сакън да не си посмяла, мари край нас да не си минала. Елено моме хубава, елено моме ги издава. Вежди гай тани, не си повдигай, с те с очи не минамигай. Елено моме хубава, мари, елено моме ги издава. Сърцето запали, пепел го моме направи. Елено моме, хубава мари, елено моме ги става. Изгори ми сърцето запали, пепел го моме направи. Реших да направя Елено моме така, като нямам в моя репертуар до сега записано Елено моме. По съборите и по участията, на които ходим, ми трябваше такава песен и затова реших да се направя Елено моме. Баба, Елено моме ги става. Вечер се не мине и да мари от твоите очи палави. Елено моме, баба, Елено моме ги става. Заспяли на сън ми са присъба, дума ми моме погуба. Моите любими песни са всички фолклорни по принцип, но главно от тракийската фолклорна област. Аз съм ученик и съм открите на Радостта на Кънева, която сме от едно село. Аз съм от село Самово Сливенско. И оттам са тръгнали нещата. Тя ме откри като изпълнител, като талант. По-късно мои учители са Красимир Станев, Динка Русева, в музикалното училище Стефка Хътова, в академията Диана Иванова. Мога да кажа, че съм тяхен ученик. Че си била още мамичка. Елено моме, хубава, Елено моме ги издава. Пак ти си огън, има изгаряш, мира ми моме не даваш. Елено моме, хубава, мари, Елено моме ги издава. Изгори ми сърцето, запали пепел го моме. Запали пепел го моме направи. Аз съм бил преподавател и учител в Сливен в училище. Сега в ансамбъл Сливен с колегите работим, записваме, творим нови авторски неща, правим спектакли, много хубави. Мисля, че обичат младите хора народната музика, но липсва така малко сърце в цялата тая. И това е като че ли се дължи повече на медиите, които не отделят толкова внимание на новата музика. Искрата трябва да се запали, правим всичко, което можем и представяме нещата по най-съвременния, най-добрия начин. Но младите хора те обичат, аз не мога да кажа, че не обичат новата музика, но се отделя много по-голямо внимание на другата музика. Елено моме, хубава мари, Елено моме ги става. Изгори ми сърцето, запали пепел го моме направи.
бори седеше, бяла каделя предеше. И на леля си ума, лелю ле майчина, сестро, ти като си ме гледала, защо не си ми казала? Нишката на фолклора трябва да се запази. Автентичната темата е от автентичността, от корените, които идва. Тя за това е народна музика, но ние трябва да я представим по така по-съвременен, с нов аранжимент, с по-достъпни текстове към младите хора, за да може да се запаля. Майчина, сестро, ти като си ме гледала, защо не си ми казала, за мила майчица, дали е била работна или е била имотна, леля и тихом продума, варимо ме Ирино. Лято пълно с емоции, с много участия, събори, сватби. На всички почитатели, мои и на телевизия Планета, пожелавам да бъдат здрави, да ходят на хубави концерти, да посещават нашите участия и завинаги да носят хубавата българска народна музика в сърцата си. Дали е била работна или е била имотна, леля и тихо прозвучала.